Здрасти, брат, давам направо. В България имаме малко по-особени модели на подражание в обществото и това моментално резултатира и в начините ни на обличане. Ние си мислим, че когато облечем това, което обличат всички, и моментално се легитимираме пред тях. Облеклото обаче е именно обратно. То трябва да ни носи отличителност и идентичност, а не да ни слива с тълпата. Да, различният винаги може да бъде присмян, но той ще е забелязан. И освен ако не си крайен интроверт, мисля си, че този клип ще ти помогне много. Давам ви 8 жокера за това как може да изглеждате по-стилни. И насочвам думите си предимно към тийновете, които гледат, защото да, това може да стане и за малко пари. На първо място е важно да переш и да гладиш и да, това може да го правят и хетеромъже. Грижата за дрехите е от първостепенна важност за това какво впечатление оставяш ти в хората. Дори да имаш сако за 300 лева, то ако мирише на стара и на потна мишница, най-вероятно хората ще те заобикалят. Значи какво идва на първо място? Да се переш. Има едни невероятни човешки изобретения, наречени перални. Няма нужда да ползваш леген и стария селски сапун на баба ти от мас. След пералнята какво идва? Сушенето. Аз лично не ви препоръчвам сушилня, защото моята сушилня ми п***ба половината дрехи и ако пералнята ми не беше 2-1 пералня плюс сушилня, до сега да я бях начупил канчето. Ма такова само едно централно. Мале колко дрехи ми прецака, ей! След изсъхването какво става? Гладенето. Много важна точка. Удреш една ютия, за да приличаш на нещо различно от човек, станал преди 5 минути. Аз, например, даже си гладя и бельото и чорапите и много хора го намират за психарско и за болно. Не е, нали? Айде дам един личен съвет. Ако чорапите ти могат да стоят прави на стената, най-добре да ги вземеш с едни ръкавици и да ги сложиш на двойна центрофуга. Не стигай до там, маняк. И задължително ме последвай в Instagram, там пускам от време на време туториали как пера и как гладя. Уникална дума ти не съм, брато. Две. Фокусирай се как ти стои дрехата. Няма значение толкова дрехата, колкото съчетанието. Няма значение толкова дрехата, колкото съчетанието. Тениска за 5 кинта може да стои по-хубаво от тениска за 100. Телата ни са различни, например, и ако си много слабичък, не е много разумно да ходиш с виснали дрехи, защото така ще създадеш впечатлението, че отдолу има скелет. Може нещо така по-вталеничко си мисля. Ай ви моля, умолявам. Когато сте в кварталния магазин с дрехи и стоки от Турция и просто вече миризмата на гума ви удря централно в носа, моля ви, не слушайте лелката. Новичкото моделче много ви стои. Не сте заемчи, заелчи сте. Това е българският вълк от Уолл Стрийт. Тази жена ще се опита да ти продаде и химикал на диалект, само и само да направи комисионна. Човече, внимавай, изборът е твой, не слушай какво ти говорят. 3. Интегрирай и трендовете. Не ги следвай. Всички гледаме какво се носи в публичното пространство и в това лошо няма. Аз лично също съм повлиян и инфлуенснат от такива събития. Не отричам. Идеята обаче е не винаги да се изтупваш като първия манекен, който си видял, а все пак да се съобразиш и със своя вътрешен свят и неговите нагласи. Все пак дрехата стои там супер, но стои супер на пластмаса, сещ се. Така подочувал съм, че е тренди да се цъка и сабскрайб на канала Чефо. Така си в крак с времето, наясно със събитията и добиваш важни житейски уроци за това какво трябва да се прави и какво не. Айцък. 4. Отличи се от компанията. Приятелите винаги се обличат по сходен начин и в това няма нищо неестествено или ненормално, ама дай малко цвят, бе. Ти си отделен човек. Ти не си робот. Някои хора, например, дават достатъчно цвят в професионален план. Например, създателя на Facebook Марк Зукърбърг се облича винаги с една и съща сива тениска. Ето какво казва той по темата. Дано поне да има две да ги менка. Когато си събудя, започвам да служа на над 1 милиард души. Чувствам, че не върша добре работата си, ако изразходвам енергия за ненужни неща в живота си, като избирането на дрехи. Брат ми, не си Зукърбърг. Дай малко цвят. Твоите приятели също може би не са Зукърбърг, ама пък пробвай да проявиш лично мнение и да се облечеш с нещо различно от тях. Изборът на дреха е позиция, а никой не обича и не уважава хора без позиции.
прекъсвам за малко моите разсъждения, за да ви дам един много важен и любопитен факт. На 17 октомври, събота, Теленор активират специалното приложение игра Digital Scouts, чрез което всички ние ще разберем как да бъдем в по-голяма безопасност онлайн. Приложението ще ви постави в различни ситуации от медийна грамотност до онлайн тормоз. Ще провери как бихте реагирали, когато имате две опции пред вас и със сигурност едната е грешна. Ще провери дали знаете как можете да пазите личната си информация онлайн, както и на кое да вярвате в интернет и на кое не. Целта е естествено да се забавлявате, а вие пъчум вече ще научите всичко това, което ви изредих. Ето сега влизам в App Store, изписваме Digital Scouts. Хопа! Хайде, хайде малко насам. Теглим приложението, даваме му Open. Ха така. Поздравления, ти инсталира успешно приложението Digital Scouts. С него можеш да участваш в играта на Теленор, бла-бла-бла, напред. Така, регистрация. Айде да се регистрираме. Добре, значи възраст 18+. Ха, ти успешно се регистрира за участие в играта на Теленор, дигитални скаути, на лов за забавления и знания. Добре, това ли беше? Аз се регистрирах много лесно. Забравих да ви кажа, че ще имам много яки награди. Държач за смартфон, мешка, флашка, тениска, смартфон, смарт гривна, аудиоколонка, слушалки, мистери бокс. 17 октомври, събота, Digital Scouts, теглете, играйте, пичилете. Марката не носи чак такава тежест. Как не го разбраха това по кварталите, бе? Как не го разбраха и по селските дискотеки, бе? Ай да не псувам. Не си мисли, че като носиш определена марка, ще си супер кул. За ментетата просто да не говорим. Адекватните хора няма да бъдат толкова впечатлени от това. Снобарията е вътрешен дефицит. Нещо, което на теб ти липсва и ти искаш да компенсираш с външни прояви. Аз също си позволявам маркови дрехи, но марковите дрехи никога не могат да ме направят роб, просто защото знам какво има. Тук. Знаеш ли кое те прави стилен? Това, което ти имаш вътре в теб. Остави ги комплексарите да носят долче и габана от битака. Те ще привлекат точно такива жени към себе си, които са имитация на истинското. Да замахат. 6. Не се изхвърляй с парите, брат. Имам приятелки, които ходят до магазините за втора употреба и си намират брутални, ама брутални маркови дрехи, разбирате ли? Това най-често са някакви топ марки, които биха стрували по принцип стотици левове. Това още не съм го развил като някакво качество да ходя по такива магазини, за съжаление, но пък това е перфектен пример за това, че цената често няма значение. Няма да си ходиш с етикета на гърба с цената и хората да цъкат с език за теб и да ти казват: ей, колко много стил, браво, колко е скъпо това. Брутален пример за това е и мега звездата Малума. Къде е PR ход, къде не, пичът дойде преди година в България с риза, която хората не биха разпознали откъде е, ама аз бих. Щото имам абсолютно същата маняк. И знаете ли колко струваше? 20 евро. От магазин на популярна марка, която има и у нас. Аз си я купих на остров Ибиса. Абсолютно същата риза имам, каквато има и Малума, и това го разбрах доста след като си я купих. Значи Малума може да се облича за 20 евро, а ти не можеш, така ли? Това, че може да е взел стотици хиляди, за това е друг въпрос. Ама може и да не е взел. Нали? Разбра принципа. Някой път и аз се подвеждам и за дрехи давам малко повече от нужното, но тогава идва репликата спасение при такива ситуации. Кеф, цена няма. 7. Не се притеснявай за качеството. Особено ако си тинейджър, ти е абсолютно простено, ако носиш нещо некачествено. Дори лично на мен ми прави супер кофти впечатление, като видя някой пишлегар от доса с мега изработените дрехи. Ясно е на всички, че в 99% от случаите това не са неговите пари и това не е неговият труд. Отделно, до няколко години може да пораснеш още физически. Може да те тресат различни вкусове, хормони и увлечения. Ти си в най-изграждащите и променливи години от живота си и не си струва да изсипеш една торба пари за дрехи, които може да облечеш веднъж. Та може и да ти омръзне още след първото обличане, така че не се префиксирай в качеството. 8.
Експериментирай! Излизай извън комфортната зона. При 3 месеца, например, от Турция си купих едно спортно яке. В момента, като си го сложа върху мен, имам чувството, че съм като някакъв Батман със светлоотразителна жилетка. Поекспериментирах малко тогава с покупката. Все още не съм го носил, но знам, че момента ще дойде. Например, на един фестивал на японската култура ми подариха едно кимоно. Това се случи преди 2 години и от тогава аз не го бях изкарвал от гардероба си. Това обаче се промени на един супер готин летен музикален фестивал, на който ходих и мисля, че така си беше на място. А е хипария, какво да ти кажа? Не отхвърляй една дреха само защото е твърде различна и не си се представяш в момента с нея. И моля ви, не забравяйте най-важното. Да, по дрехите посрещат, обаче по друго изпращат. Не по ментето Филип Плейн от Илиенци. И така, брати и сестри, ако харесвате видеосъдържанието, което създавам за вас, може да ме подкрепите в сайта Patreon, като станете мой месечен патрон там. Така може да изразите вашата благодарност, но и знайте, че моето видеосъдържание ще достига винаги безплатно до вас и няма да ставам pay-per-view. Цъкнете един subscribe на канала Чефо и една камбанка, за да ви известявам винаги, когато се появя в YouTube. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!